Общо избиратели 17 552. Действително гласували 6366, което прави 36,27%. В сравнение с предния път активността е била с 1% нагоре. Недействителни 185. Какви са резултатите по отделните партии и коалиции? На първо място БСП с резултат 1756 гласа, или това прави 27,58% от действително гласувалите. Това е също с един ръст около 1% в сравнение с за БСП, разбира се, в сравнение с последните парламентарни избори от 2 октомври миналата година. На следващо място коалиция ГЕРБ СДС с 1636 гласа, или в проценти това е 25,7%. На трето място продължаваме промяната с Демократична България 973 гласа, в проценти 15,28%. Следват Възраждане с 960 гласа, в проценти 15,08%. Следват Български възход 233 гласа. Това са 3,66%. Следва Левицата с 178 гласа, или в проценти 2,80%. И ДПС 80 гласа, в проценти 1,26%. Щяхте да ми давате за ИТН. Но останали практически всички други са 350 гласа, в това число са и гласовете за ИТН.